веднъж Никола Попов, главен съдия на мача, който в този момент дава първия съдийски сигнал за началото на... Попов връща много рисковано към Иван Дюлгеров. Страхотно разбъркване тук се получи. Меси Мезу направи най-голямата глупост, която можеше да сътвори при тази ситуация. Сам на празна врата не се възползва от другата пък глупост, която направиха играчите на черно. По добър начин можеше да се използва тази възможност. Удар сега на Сердюк. Аут. Извеждащо подаване. Този път към Стефанович. Удар на Стефанович. 1-0 за Царско село. Отлича контратака за гостите, която завърши с точно попадение на Аден Стефанович. В първи момент футболистите на Черно море си помислиха, че подаването е неточно за Меси Мезу отзад. Родриго влиза в наказателното поле. Александър Александров се хвърли на шпагат. Сега разбъркване. Но отново няма удар към вратата на Янко Георгиев. Трябва вече за 3. Шанс за Черно море и това е дуспа. Страхотно неразбирателство в защитата на Царско село и вратаря Янко Георгиев препъна Евгений Сердюк. Обаче за Черно море. Сердюк за топката. Удар на Сердюк 1-1. Прати в обратния ъгъл Янко Георгиев и Евгений Сердюк, след като си спечели дуспата, сега и с топката, откакто влезе в игра. А сега много неприятна ситуация, сбиване между футболисти на двата отбора. Изключително неприятно меле. Решението обаче на Никола Попов за Йокич и за Родриго.